Вижте, тя прокуратурата за каквото трябва по отношение на въпросното първо лице Миланов се е сезирала. Нещо повече, мисля, че прокуратурата показа, че първа общо взето няма да търпи подобни прояви по улиците на столицата, каквито и да са те, както да са обяснени с евентуални политически мотиви или с упражняване на граждански права и свободи. Оттам нататък изявите на Миланов и на Бонев по средства за масова информация и особено пред парламентарни комисии, едва ли би трябвало да бъдат предмет на работа на прокуратурата, освен ако не съдържат данни за престъпление, а не, да я нарека така, явна политическа или конюнктурна агитация. Председателката на комисията, извинете, да? Каза, че ще ви пратят най-вероятно да проверите вие фактите в този смисъл. Като е казала, да ми го изпрати, ще го проверим. А сега, единия ден, кой какво казал, кой му платил, за да организира съответни граждански протести, пък на другия ден, че и друг му платил, то в един момент, ако това излезе вярно, то ще излезе вярно, сякаш, че протеста и контрпротеста са с едни и същи участници, даден протест и контрпротест, че е финансиран от едни и същи лица. Ама това... Ви се струваха разбелезници да ходят по парламентарни комисии? Питайте парламентарните комисии, що питате ме? Значи, писмото на парламентарната комисия за изпращането на господин Миланов там бе изпратено до мен. Аз затворите в тая страна не ги управлявам, също и арестите. Изпрати го по компетентност на главна дирекция охрана. Значи, според мене, не е нормално. Айде така да ви го кажа. Даже не е редно.